Днес в Денят на народните будители българските производители ни припомнят защо е важно да купуваме стоки родно производство. Преди малко в НДК в София се откри третото издание на Доверете се на българското. Организират го от Българската търговско-промишлена палата. Благой Цицелков сега е на пряката ни линия. Благой, здравей! Колко производители са представени на изложението и до кога можем да го посетим? Колко ще продължи? Здравей, Нора! Доверете се на българското. Тук в Националния дворец на културата днес повече от 100 производители представят своята продукция. Става въпрос за битова химия, за стоки от козметичния сектор, разбира се, храни, напитки, кожарство, обувки, изключително богат арсенал от интересни български стоки. Защото в последните 25 години българският пазар остава все по-притиснат заради евтиния внос, обаче качеството, българското качество надделява. Поне така мислят производителите, които с голяма надежда очакват своите клиенти. Предлагат ниски цени. Срещнахме изключително интересни неща, за които ще ви разкажем и по-нататък през деня. Има дори кремове за лице от охлюви. Много иновации предлагат българите. Така че, наистина, нека да подкрепим българските производители, защото сега, ако се огледате, уважаеми зрители, на вашата обедна трапеза, сигурно една немалка част е вносна. Заповядайте тук в НДК до 9 ноември. Базарът ви очаква. Благодаря ти за включване.